Дай. Ау! Лано! Брат ми, с тебе шал. Казва се, майката ни трудно. Петя, какво казава? Петя, какво каза? Няма проблеми. Добре, каквото брат. Момичето не е такова, е. Тия фото работи и ти не си взема, няма случай. Ще си изпълни. Ако имах жена, света, аде! Мама ти демах мобилите от мене! Олата вига така, брати! Не виждам от тук да пръзвате! Лано, ако не се викам такова, ми кажете, брат ми. Браво, момчета. Доволна съм от оркестъра. Да, положението рунтало и така. Видях какво да кажа, брат. Мале, кайметка е спушима, брат. Ай се. Кога пие много пуша, да еба неговата майка. Момчета! Ма. Правим сега едно шоу. Биляна остава тук в средата. Брат Пети ела тук. Само искам да направим един алай да може да остане в ютубе за спомен, защото най-добрият камерист на цялата планета, всички... Лано, има ли ракия, брат ми? За всички планети. Това е Тони Ваня. Ще пука при тебе, брат ми. Да се еба, май, не съм пиян. Мома нам се научила, брат. Матко, седа ме да казва. За мене проблеми нема. Ако нещо се прочудите, брат. Яма! Не! Петър, стани ги удари. Дай! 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 Абе, муко, бе, отдавна твой. Кара стане кара. Кажи ми, брат, на муко. Моралите на ръки, да моралите не става, брат, за една кутия. Не става, брат. Тя, ако ще вриде работи за това, никога. Така ли е?
много пуша, много. Аз майката. Cara, não. Ela! Ei! Ela! Câmara maior da política! Çabuk vazgeçere maior política! Di maior câmara maior da câmara maior da Човек са научи цигански. Азери! Ще ти кажа циганите за мене! Бей! Амо бе на него! Ди пабара магила! Кучеко кео магила пабара магила! Ди! Дай ушки магила пабара! Дай добро мисто. Cavdare! Camaglia polodi! Padaleco pamaglia calena! Oh, maglia calena! Никой не мога да излезе тук, ти стига да ме излезе по цигарски! Няма как да стане!